човек и духовете около шамана. За шаманите и техните ритуали се надявам днес да научим повече от Краси Костов от Сдружение Седемте посоки, който, между прочим, е организатор на едно събитие. То се казва Шаманско гърлено пеене и предстои да се случи много скоро. Здравей, Краси, и добре дошъл в куфара на Фокус. Привет! Здравейте и на вашите слушатели. Така, първо ни кажи, кои са Седемте посоки, защото леко се озадачихме тук в студиото. Да, Седемте посоки е една концепция, която идва от северноамериканските индианци и тя представлява комбинация от четирите кардинални посоки, които са изток, юг, запад и север, и включват в себе си посоката нагоре, посоката надолу и посоката в център. Това по този начин формира една много стройна координатна система, така ако се представим в пространството, всички тези посоки формират една нещо като координатна система и това представляват седемте посоки. Плюс нагоре към бащата небе, надолу към майката земя и в центъра, където е сърцето или Великия дух. Да, разбрах. Откъде си получил своите знания за ритуалите на шаманите? Аз съм получил своите знания, инициация от различни хора. Един от тях е Алфонсо Перес Теноч, който е председател на Фондасион Културал Камино Рохо в Мексико и Северна Америка работи, заедно с Европа. Той от своя страна е иницииран от неговия дядо, който е, може да се каже, че е пазител на пирамиди в Мексико, и от Уолъс Блек Елк, един човек на медицината от Северна Америка, от Лакота, много известен, дори има книга преведена и на български за него конкретно. За шаманското гърлено пеене от ученика на един шаман Николай Орджак от Република Тува. Неговият ученик се казва Владислав Матреницки. От него научих за тази практика преди повече от 10 години. Всъщност тази практика ще се случи сега във вторник, 30 януари. Тя е озаглавена шаманско гърлено пеене. Обясни ни какво всъщност означава това. Какво си взаимствал и интегрирал в събитието от твоето знание и среща с шаманите преди това? Да, това е практика, която се случва всеки вторник от 8 часа. Всъщност аз съм нарекал така, защото тя не представлява само единствено разбиране и научаване на техниката на звукоизвличане на това обертоново пеене, както е по-общо наречено. Заедно с това включва и различни упражнения, които са за нашето съзнание, за нашия фокус, нашата концентрация. Всъщност аз включвам много от нещата, които съм научил през всички тези години в тази практика, и тя не е само единствено това, което е свързано с гърленото пеене. Да, за какво е полезна тази практика? За кои хора е предназначена тя и какво можем да очакваме след нея? Тя е предназначена за всички хора, които имат някакъв интерес в развитие на някакъв вид духовност, в развитие на някакъв вид концентрация, медитация. Заедно с това хора, които искат да развият своето дишане, защото то е изключително важна основа. Ние учим различни видове дишания там и искат да изследват малко повече своя глас от гледна точка на какви възможности има той, не само певчески, ами дори и обертонови. Няма нужда да има някое специално певческо образование или да може или да не може да пее, няма значение. Важно е да има желание, така че всеки може да участва, може да очаква различни усещания, различни емоции, може да очаква енергизиране, може да очаква успокояване, може да очаква различно осъзнаване и така с времето малко по малко и практиката може да задълбочава повече в себе си посредством една много интересна практика. Да, само не разбрах за какво помага обертоновото пеене, защото то е специфично, доколкото разбирам. Специално в това то си се използва като част от фолклора и те използват го в песните. От шамански контекст самия обертон се използва по различни форми и той представлява един инструмент, който ние може да променяме неговото предназначение или конкретно може да използваме обертона за изменение на състояние на съзнанието, може да използваме обертона за вибрационен масаж, може да използваме обертона за комуникация и пътуване по така нареченото дърво на живота и може да използваме обертона интуитивно с събуждане, за набиране на различна енергия в нас самите.
Трябва обаче някой да ни води, нали така? Не, е задължително. моето лично разбиране е, че време вече всеки сам да поеме отговорност за себе си, просто да намери набора от инструменти, които да работят за него и да се развива в тях. Краси, ти си човек от бизнеса, ти си менеджер в голяма компания. Да, как се насочи към тези точно духовни практики? Те не са толкова популярни в България. Аз винаги съм имал интерес към духовните практики, към духовността като цяло. Това, че нали, съм с стандартна работа, всъщност по-скоро ми помага, защото един от моите първи учители каза: съмнявайте се във всичко, не е лошо, не трябва да вярваме всичко сляпо, ами всъщност трябва да проверяваме и да има един рационален, скептичен ум към новите неща, било то и духовни. И когато те работят, погледнати през призмата на един скептицизъм, това е добре дошло. И когато не работят, също е добре дошло, защото може да отхвърлим тези, които не работят. И всъщност това до голяма степен ми е помогнало. Смятам, че има достатъчно голяма общност в България, която да се занимава и интересува от духовността като цяло. Така е, но специално шаманското гърлено пеене като събитие, аз лично го виждам обявено за първи път. Може би не съм търсила достатъчно. Да, такава конкретна практика не е имало много отдавна, може би от семинарите, които бяха преди повече от 10 години с Владислав Матреницки, и може би няколко човека в България се занимават с това по-така активно. Краси, много ти благодаря, че стана част от куфарът на Фокус. Ще направя всичко възможно на 30 януари, вторник, да дойда на твоето събитие. Добре си дошла. Хубава събота ти пожелавам и до